сега реших да се сприятеля вече и с дамската част. С Хариет беше, нали? Да. Обаче Хариет има много по-остри ногти, много по-здрави, усещам ги чак през ръкавицата. Защо има звънче на кръвчето? Ястребите и мишеловите на Харис, късокрилите, да кажем, се пускат да летат също в гористи местности, в шубраци и храсти и така се ориентираш по звука къде се намира птицата. Разбрахме. Добре, защото тя определено се чува отдалече. Искам да те попитам, при теб ти каза, че се занимаваш от няколко години и си има около 20 птици. Това какво означава? Горе-долу какъв е техният живот? По колко години живеят средно? И в природата, за жалост, е много нещадящ към тях и живеят повечето максимум до 5 години, като 10 години е страшна рядкост да видиш птица, докато при соколарите могат да изкарат 30-40 години спокойно. Това е много. Да, има хора, които ловуват с птици на 40 години и са в супер кондиция. В страхотна форма. Да, орлите достигат до 70, до 80 години, затова легендите са, че от баща на син и така. Нека. Ти така мислиш ли, надяваш ли се, примерно, твоите деца да продължат да се занимават с това? Ако ги влече, дори ще се радвам. Кажи ми, горе-долу хората, които се занимават с околарство, какъв тип хора са? Горе-долу какви са общите неща, които ви свързват, освен хобито? Със сигурност не е за всеки. Трябва ли да си авантюрист по душа? Може би да, но на събиранията виждаш, че има хора от абсолютно всякакъв тип. Единствено с околарството ни свързва. Добре, твоите, примерно, приятели, роднини, как се отнасят към това твое хоби? Малко не е ли странно? В началото им беше странно. Мога да кажа, че най-добрият помощник, който ми помага с птиците, е майка ми. Тя страхотно се запали и когато пътувам някъде, на нея имам пълно доверие да ги гледа, да ги храни, дори може да ги тренира. Даже и да ги тренира. Добре, аз ти предлагам да продължим нашия разговор, като си взема шахап обратно, защото може би две дами не е много добра комбинация. Ние сме в дворът и където виждам разни детски катерушки, какво ли още не. Явно е, че има и дечица тук. Кажи ми сега, тези дечица как съжителстват с тези птички? Много добре. В много ранна възраст виждаш как все едно генетично им е заложено как да хващат птицата, как да я държат от самото отношение към птицата. Може би българите го имаме генетично заложено. Казваш, че ето децата го нямат този страх, защото де-факто те от малки свикват. А самите птици имат ли, така все пак децата са малко по-резки, може би имат ли някакво отношение към тях? Смисъл, позволяваш ли им да ги пипат, да ги доближават? Винаги под наблюдение, защото това е 100% хищник. Все пак може да се оплаши, да хване, а хвана ли се с крака, няма пускане. Всъщност силата на сокола не е в човката му, а в краката му. Точно така. Това е неговия начин за лов. Всъщност това е може би най-интересната част. Казваш, че това е спорт за много хора извън България. Какво представлява един лов с соколи? Как се ходи на лов? Кажи ни малко по-интересни неща и специфични за това. Лова зависи на какъв дивеч е. Работи се с куче, както при лова с пушка. Кучето търси дивеча, сокола седи на височина във въздуха в позиция и очакване кучето да дигне дивеча. Всъщност те са тандем с въпросното Да, куче. много добър. Случва ми се на лов в чужбина, сокола да ми хване фазан и кучето леко да отиде, да стисне фазана, така че да помогне на сокола и да се дръпне да легне до него. Всъщност това са неща от природата, които ти сам каза, че ти само си техен наблюдател. В повечето случаи аз им трябва само да ги закарам до полето. И всъщност това нещо се случва доста далеч от вас. Успявате ли да го наблюдавате? Горе-долу нещата се случват около мен, защото кучето седи близо, сокола ме
ме ползва като слуга да му търся и аз дивеч, така че очаква при мен Той да се очаква случат неща. всъщност от теб и от кучето да му помогнете. Той въобще мисли за себе си в този момент. Това, че ние си мислим, че той на нас ни помага, да. Няма го въобще този вариант да ни помага на нас. Всичко прави заради себе си. Има ли случаи, защото предполагам, че има, казваш Сокола кръжи, нали, наоколо. Има ли вариант да го пуснем и той просто да си тръгне? Всяко едно пускане Е рисковано. е рисковано. Нямаш никаква гаранция кога ще стане и си тръгне. Има хора, които гледат птиците си 3, 4, 5 години и въпреки, че се грижат много добре за тях, няма нещо, с което да са ги нагробили, Сокола става и си тръгва. Индивидуалист. Да. Просто... Дори ползваме телеметрия, с която ги следиме. Има GPS системи вече. За да намерим... Тръгнали си, дори да го знаеш къде е, няма как да го върнеш, ако той не иска да дойде при теб. А добре, всъщност, преди да се стигне до истинския лов, предполагам, че се правят някакви по-сухи тренировки. Да, в началото първо го свикваш да те приема като присъствие, да се храни на ръкавица, след това има изкуствени примамки. А ти де-факто го храниш ти? Да, храниш го на ръкавицата, дори когато хване дивече, пак той се храни на ръкавицата. Ето това е нещо, което забравихме да споменем и току-що разбирам. Така ли по някакъв начин се и привързва към теб? Свиква с присъствието ти, освен това е много рисковано. Навсякъде, когато отидеш на лов, може да стане някоя грешка, защото когато Сокола хване нещо, може да дойде орел, бухал или друга хищна птица, която да го нападне, дори да го убие. В Америка орлите и мисля, че и бухалите им правят много проблеми, защото когато Сокола подгони дивече и го хване по-надалече от соколара, много пъти се случва птицата да бъде хваната от по-големия хищник и да бъде... Кажи ми, в кои страни има най-големи традиции, свързани с соколите и лова с тях? Разбрахме, че при нас може да съществува отдавна, но пък няма лов. Няма лов. Може би традиции има навсякъде, но най-много ги ценят в Туркменистан. Хората имат толкова статуи, скулптури, навсякъде се говори по телевизиите, всичко минава през соколарството. Там се прави 4-месечен опреснителен курс, да кажем, в пустинята, през който минават всички, които се занимават. Няма значение дали е президента, дали е премиера или каква длъжност изпълнява или с какво занимава човека. Минават през старите соколари да видят дали се справя добре и дали му разрешават да се занимава с това нещо. Всъщност, къде ходите извън България? В цяла Европа съм ходил и в Турция също. Правят се такива сбирки. Миналата година, мисля, че беше Обединени арабски емирства беше сбирката, над 90 държави. А българи има ли достатъчно или? Има много хора, които се интересуват, но може да кажем 10 човека, които се занимават сериозно. Това, че в България е забранено лъв с соколи, спира развитието, като може би дори предразполага да е по-незаконно и браконьерско занимание, да го наречем. Тези събирания международните, които се правят, това е нещо страхотно и уникално. Събират се хора от цял свят, хиляди и е страхотно. Ние знаем, че мъжете обикновено лова им е една от много големите страсти, така че ми е ясно, че това със сигурност надали ще има човек, който да не му хареса. Има ли все пак, виждал ли си и жени да се занимават с това? Да, много жени, непрекъснато се увеличава бройката на жените, може да кажем, доста добре се справят. Миналата година също приеха соколарството в ЮНЕСКО като нематериално богатство и културно наследство, така че нещата се развиват навсякъде, лошото е, че при нас сме в застой. Но за това пък има хора като теб, които познават птиците, могат да ни разкажат много интересни неща, но това и беше нашата идея да дойдем тук, да запознаем и нашите зрители. Колко птици всъщност си имал до сега? Имаш ли някаква идея? Над 20 може. Над 20. А от колко години ги отглеждаш? Интересувам се от 10-тина, от 7-8 години се занимавам по-сериозно с соколарство. Много интересно, примерно, да ходим на различни събирания. На Пловдивския панаир сме участвали лов и риболов няколко пъти. И Хари, може би, както си лети, така се избира човек, на който да кацне на рамото. И това е страшно куриозна история, защото
хората реагират много странно. Странно, може би не е думата. Думата е фрапиращо, оплашено и какво ли още не. Да, лягат по земята и такива неща. Избира си сам, но то го избира миролюбиво, смисъл. Да, и все пак хората са предупредени и се събират около птицата и имат предвид за какво му да стане. Но казахме, че Хари все пак си е малко така запознат и ето и с хора е бил преди това социализиран, казахме в затвора. Надявам се, как се казваше моя красавец? Шахаб. Шахаб, надявам се и той да е Сега ще социализиран. му махнем качу. Не. Нормално е хищник с толкова остро зрение да предизвиква страх, но сами се убедихте, че по-силното чувство, което обзема човек, когато го види, е възхищение от пленителната му красота, стойка и несравнима величественост.